Здравейте, аз съм Лина. Здравейте, аз съм Антони. Ще отговориме на често задавани или често мислени въпроси, не само от вас, но и от нас. И да започнем. Да. Въпросът звучи: ще мога ли да водя Лила след този курс? Благодаря за въпроса, Лина. Много хубав въпрос. Между другото, аз наистина бих си задал същия въпрос, ако бих тръгнал да се записвам на обучение. И всъщност няма нещо, което да ви квалифицира като водач на този процес и да ви каже: ето сега ти минал си това обучение, минал си тези часове, ти вече ставаш за водач. Нищо, че аз самият, дори ние имаме и двамата завършени обучения с акредитации, с акредитирани водещи на този процес. В крайна сметка никой не може да ви спре, никой не може да ви накара да бъдете водачи на този процес. Всеки, който иска, може да си принтира от интернет която иска картинка на полето на Лила и да води този процес по какъвто начин той го усеща. Това е едно живо поле с жива мъдрост. И именно тази мъдрост и затова всеки един водач е уникален със своя собствен житейски опит и начин, по който го пренася в този процес. Така че Лила може да води абсолютно всеки, който се чувства призван още сега, без да минава никакво обучение. Моята история е точно както отговор. Защо аз съм решила да водя Лила? И отговор е много прост. Защото имах голямо желание да правя това. Да, и както виждам, че и сега пак настръхвам се, и това е пак, нали, една подкрепа от тялото, която усещам. И когато играех моята първа Лила, както играч за първия път, аз имах този голямо желание да водя игра. И си позволих, вътрешно си позволих да водя Лила. И моят път беше да взимам полето и да водя. Все едно това не беше водене, това беше изследване на полето, заедно с други хора. Ние се събирахме и играехме Лила и заедно четахме полета. И това беше един диалог, разговор, хем с други хора, хем с себе си. И за 3 години съм натрупала едно интересно разбиране как работи Лила, който няма точно някаква форма, че тя е инструмент, който работи и много вдъхновяващ енергия, който отразява вашето желание да влизате в играта, влизате в обучение, влизате в живота, да правите нещо, нали? Този едно желание. Аз искам! И тук още няма умът, който ви спира, защо не е сега. Да. Искам точно да ви концентрирам на вашето желание. За да води човек Лила, му е нужно, аз би го нарекал, усещане и то най-вече усещане за призвание. Да бъде част от този процес, да бъде проводник на този процес. Защото когато човек води Лила, той не просто фасилитира една игра, която е трансформационна, психологическа, с древно познание, той става проводник на една по-финна енергия през това поле. Аз наричам Лила енергийно-информационно поле и не случайно често хората са имал този опит да го сравняват с полето на констелациите. Това, което е сходното, е, че е вид енергийно-информационно поле. И за да може човек да бъде добър проводник, е нужно той да може да осъществи връзката с полето. В този ред на мисли, нито един курс няма да ви направи достатъчно добри, достатъчно подготвени. И няма нужда никой да ви даде право или да ви квалифицира да бъдете част от това поле и да водите такъв процес. Затова е нужно първо да го усетите, наистина, че това е нещо, което е за вас. Заедно моят отговор и твоят отговор, според мен, ще дава цялата картина. И всеки един от вас, гледайки този видео, има една... получава се някаква връзка с курса, чрез моите думи, чрез думите на Антонио. И дума е една
една форма на енергия, която ние споделяме чрез този видео, чрез този курс, чрез игрите на Лила, които водиме. И отговорът във вас и ние само искаме да споделяме по принцип себе си и този съвместно взаимодействие, което правим. Това е целта. И точно тук идва въпрос, защо ти ни го направи сам? Защо правиме заедно? Защо създаваме този курс заедно? Май бързам и искам да отговоря на следващите въпроси, които сигурно ще Не си ограничавай. Които сигурно... Казвай всичко. Според Да, мен просто това е виж, то начин така да- си върви, то така си върви, което е яко между другото. Да ви кажа, аз понякога се питам, що не си го направих сам този курс. И аз така. Yes. Здравейте, аз съм Антони. Да сме на ТВ програма. Съжалявам. А това е Лина, която... Която е хаос.